Тръгваме за Станчов камък от Лъки. Времето е прекрасно. Гумната миришат на гумна. Започваме от една купчина стор. Иляне, как е? Хищник. Чакай. Пак ли ще му питаш? Вече сме на пътеката. Какво това? Какво намери? Извънземно. Да го посъда. Хапе ли? Внимай да не те хапе. Няма, то няма долна челюст. Ако легнем там да си починем, бате. Как се ги такова? До рекичката да им е хладничко. Време е за кратка почивка по пътя за Станчов камък. Панорама към пътя, долу е пътя Лъки. И гробищата на град Лъки. Манастир. Част от групата и върха е някъде там горе в облаците. Тегава работа е малко пътеката, ама пътеката. Ето го и върха. Това там горе трябва да е Станчов камък. Въпросът е, че е много тегаво. Така. Ай, със здраве. Пълно е с кожи да радонки. Не стават задни. Ето връх трябва да го заобиколим отдясно и след това към другия. Красота. Понякога е много трудно да намерим баланса. А баланса? Намерихте ли баланса? Намерихте ли баланса, момчета? Малко се загубихме днеска, няма да... Малко се загубихме днеска, няма да стигнем до Станчов камък. Ама връщаме към колата и оттам ще идем на Карадере. Ужас. Това е. Навсякъде едно и също. Няма пътека, няма път, няма нищо. Излезнахме на пътеката, откъдето тръгнахме. Хубави панорами към Лъки. Как беше она махала? Байловица. Господин Петров гледа приложенията, ама... Той да го гледам. Има ли пътека? Абе. Козя. Ще намерим ли баланса? Там някъде горе е. Къде е баланса? Я да видим. Там остана горе. Там е баланса. Айде, ще го търсим. Не можахме да стигнем до Станчов камък, ама поне тази пътечка е страхотна. Надясно е Лъки. Пътя. И пълно с кози да радонки. Кози да радонки и скъпи маратонки. Не можахме да стигнем до Станчов камък, ама не се отказваме. Продължаваме към Карадере да търсим гледки и панорами. Намерихме чмичка. Намирате ли баланса? Как е водата? Малко на път. Ще мине. Виж колко интересно. Я да вида. Да. Тръгнахме по пътя. Чистия сипа и повече не ни са катери. Ето тук може да видите. Ще пикаеш ли? Какво ще правиш? Не е ли от тук, че аз, защото свикнах по сипа и... Да. Натам бяхме тръгнали, ама до първа тераса само. Другия път, до връха. Сега ще ви покажем един феномен родопски. Voice контрол на чма. Давай. Тръгни. Спри бе. Тя не разбира от първия път. Спри малко. Тръгни. Махаличката. Ето го връха. Ще го качим това лято. Даже може и по-рано да е.
Ще има атака. Има ли баланс? Да не се опре. Баланса, виж, на кантар сме. Гледай тия корени. Оле, това коренче. Ленче. Стигнахме до Коминдере. Модерна работа и нужник. Как си му е реда? Я да видим, ще има ли? Има ли вода? И чашата вода. И вода има. И водопой. И красота. Я да видим, панорамна площадка ще има. Густо. Какво става от тук нещо? Ето го връха. Другия път там. Красота. Ще го намерим баланс. Рано или късно. Красота. Значи до тук е колко? 2 км от където оставихме колата до тук по асфалт. Последните 100 метра са камъни. Ама страхотно. Няма изкачване. Я да видим гледката. Оп. Ето я. Там е хвостовото хранилище. Червената стена е някъде отсреща. Върха Станчов камък, където сутринта тръгнахме към него. Илян, Сашо и брата е някъде там. Оп! Айде, малко веселата част. Фотохайкинг Кукуригово. Айде. Днеска не можахме да стигнем до върха, ама не е важно за къде си тръгнал, важно е с кой си тръгнал. И ще имаме страхотен обяд обаче. На здраве! Здраве, цялото компания. За повече такива клипчета следвайте на, абонирайте се за канала и някоя неделя може да сме заедно. Върват нещата в Кукуриго. Така работим.